Импро винаги е било една мечта за мене. Винаги съм се надявал, че като порасна ще ме дават по телевизията. И си казах, това е моя шанс. Това импро запълни моите празни дни. След което аз се записах на курс по импро и тогава живота ми се промени завинаги. Значи, то е много трудно да се опише. Импрото ме вдъхнови. Там ми казаха, че няма грешни неща. Импрото ме зарежда с позитивизъм и Освободи душата ми. Още като разбрах, че има импро курс, Бях чула, че много добре се отразява на зрението. Много ми харесва, когато се съберем групата. Импрокултурата разви у мен креативност, импулсивност и спонтанност. Вече съм друг човек. след импро класа вече спя спокойно. Благодаря ви. Много обичам импро класа. Искам да кажа две думи за така преподавателите. Малко се вълнувам в момента. Тони Карабашев успява да ме провокира, да покажа най-доброто от себе си. Сърдечно му благодаря. Ивайло Рогозинов ме провокира да покажа най-доброто от себе си. Сърдечно му благодаря. Той ми даде нови хоризонти. Благодаря. Имаме честта да сме възпитаници на най-добрите артисти в България. Гордеем се с това. Не съжалявам за нито един лев похарчен за импро и горещо го препоръчвам на всички. импро класа ви очаква. Моля, запишете се сега! Импрокурсът набира нови кандидати. Ела и ти. В импрокурсът всичко си е супер! Внимание! ХХХ предупреждава. Импро може да доведе до пристрастяване. Преди употреба станете фен във Facebook или ни пишете на мейла. Благодаря.